Ето демонстрация на това как асансьора извършва вътрешен тест. Там той провери горния сензор, провери средния и след това долния. След това ще се върне отново в средата, ще завърти ремъка 2 пъти и ще слезе пак долу. Така машината е установила, че всичко работи нормално по отношение на сензорите. Когато асансьорът започне цикъла си за вътрешен тест, първото нещо, което проверява, е сензора в горната част. Той ще спре там, където се намира най-горната тава. Да кажем, например, че нямате тази тава. Той ще отиде и ще спре на последната, която може да е тази. Така че, в зависимост от това къде е горната тава, той ще спре там. Това го предпазва от удар в горната част на машината. И се придвижва до самия край отдолу. И сега ще провери сензора на шкафа. Този сензор се намира именно в този малък изрез, който е разположен от лявата страна на машината. Той служи за предпазване на машината от сблъсък с дъното на пода. Нарича се сензор на шкафа и е важен за правилната работа на устройството. След това ще провери средния сензор. А това е позицията за контейнера за доставка. След като достигне този среден сензор, който е сензорът за позиция на доставка, той ще завърти този ремък 2 пъти. И той знае, че върти ремъка 2 пъти, защото има сензор за откриване само за ремъка. И след това, както вече споменахме, още веднъж ще достигне долния сензор. И тогава разбира, че всичко е проверено и е наред. И така, откъде да започнем, когато асансьорът не изпълнява правилно вътрешния тест? Първото нещо е да отидете в менюто за програмиране. След това можете да видите някои от нашите видеа за работа с клавиатурата, където е обяснено как да се движите. За това видео ще действаме бързо. Първото меню, което трябва да проверим, ще бъде опцията за проверка на грешки. Ако натиснем буквата А, тук ще се стартира самотест. И това ще ви даде по-добра представа за това какво може да не е наред с асансьора. Добре. Следващата стъпка. Можем да проверим самите сензори, които може да ви създават проблеми. Така че търсим проверка на моторите на машината. Ще влезем в това меню. Това ще бъде главния контролер. Натиснете А. И тук първото нещо, което искаме да проверим е дали всички сензори работят гладко. Така че продължавате да превъртате с номер 1. И потърсете сензорите на шкафа, проверка на фототранзисторите на шкафа. Това ще провери средния сензор за позицията на контейнера за доставка и долния сензор. Само. Има само 2 от тях, така че натискаме А, ще влезем в това. И в момента асансьора е най-долу, което означава, че засича долния сензор. Погледнете надолу. Свалете камерата малко надолу. Така че това, което искаме да направим сега е да се опитаме да намерим средния. Така че ще преместим асансьора, като натиснем номер 1 и го задържим, докато достигнем средния сензор. Ето. В момента той засича сензора за позиция на контейнера за доставка. Това е индикация, че в това отношение, що се отнася до сензорите на шкафа, всичко работи правилно. Добре, ако някой от тях не бъде засечен, когато асансьорът започне да се спуска, той ще се опита да достигне долния, при което обикновено виждате как асансьорът удря дъното на машината. И след това, когато се движи и не засича, когато се движи нагоре и не засича средния сензор, това, което ще видите, е как
асансьорът ще подмине този сензор и ще продължи да се опитва да го достигне, докато не удари горната част. И това са симптомите, когато средният или долният не работят. Добре, да кажем, че тези проверки са успешни. Сега искаме да проверим всяка тава, сензорите на тавите. Всяка тава има сензор. И затова натискаме буквата А и ще започнем от дъното, така че просто ще сляза отново много бързо. Така че засичането на тавите ще ви даде число от 1 на 10 до 8 на 10. Така че всичко зависи от това колко тави имате в машината. В този случай имаме 7 тави. Машината може да има максимум 8 тави. Така че в този случай трябва да видим, че тук ще засече 7 тави. Така че в момента сме на най-долната тава. Преместете камерата малко надолу, засича долната тава и след това ще се придвижим малко нагоре. Номер 1. И това трябва да засича втората тава, която е 12, а сега ще се придвижим още малко нагоре. И това трябва да засича третата, която в случая е 13. Отново този номер зависи от конектора, който имате там. Ще се придвижа още малко нагоре. Ще се опитам да намеря онази средна тава. 15, ето го, точно там. След това ще се качим още малко. 6 на 10. 17, а най-горната трябва да е 8 на 10. 8 на 10. Това са общо 7 тави. Ако някоя от тях не бъде засечена в средата, от средната, от да кажем втората надолу, симптомите ще бъдат, че може да не пуска от тази тава и ще ви даде грешка за нея. Но ако най-горната ви създава проблем, тогава асансьорът ще удари тавана. Той просто ще се опита да достигне горната тава, така че ще продължи да я търси и ще удари тавана на машината. Така че пак, ако имате проблем с асансьора, това са първите неща, които трябва да проверите вашите сензори. И не на последно място ще проверим ремъка. Очевидно, когато движите асансьора нагоре-надолу с номер 1, това потвърждава, че моторът, който движи асансьора нагоре-надолу, работи правилно. Че се движи нагоре и надолу без проблем, няма задръствания там. Ако по някаква причина натиснете едно или две и той не се движи, значи имате проблем с мотора, който е централният под машината, и ще разгледам моторите след малко. Сега ще проверим нашия ремък. И затова трябва да отидем на опцията движение на асансьорната лента. Тук натискаме А. И след това можем да натиснем едно и да го задържим, и тогава можете да движите ремъка. Това е просто индикатор, че ремъкът ви не е заседнал. Помнете, това не означава, че всичко работи правилно в това отношение, но вашето потвърждение ще бъде, когато се движи нагоре-надолу. Ремъкът ви трябва да се завърти само 2 пъти. Ако видите, че се върти 3 пъти, това означава, че има проблем с сензора ви в системата за засичане на ремъка. Това е просто за установяване, че няма задръствания в това отношение. Добре, ако чуете стържещи звуци, това означава, че може да е зъбно колело, което свързва скоростната кутия с мотора. Така че трябва да звучи гладко, доколкото е възможно. Върти се без проблем. А тук имаме двата мотора. Средният движи асансьора нагоре и надолу, а този отляво е този, който движи самата лента. Тук има скоростна кутия, която има няколко зъбни колела. Ако чуете стържещ шум, най-вероятно ще е някой от зъбните колела. Нещо се случва с него. А средният, ако асансьорът не се движи нагоре-надолу, вероятно е нещо свързано с централния мотор. Очевидно, винаги се уверявайте, че релсите са чисти,
че нищо не блокира релсите, ако този асансьор не се движи свободно нагоре и надолу. Отново, ако чуете стържещ шум, може да е свързано с самата лента.